Какво става, мане? Добре дошли в първото видео на моя канал. Искам да ви моля преди да започна с каквото и да е да давите subscribe бутона още сега, за да не изпускате контента, който качвам и да ме последвате в Instagram, понеже в Instagram съм доста активен. Последно време често казвам, не качвам ритардски сторите и не качвам сторите, в които говоря директно към камерата, но качвам сторите, които много често са някаква част от някои от книгите, които чета в момента, или пускам този новия фичър на Instagram, в който аз мога да отговарям на каквито вие въпроси имате. Така че има защо да ме последвате. Както виждате, това е дърпаща тренировка, RPT style, всички тежести и серии, които съм направил, са описани, с изключение на първата, може би с лоста и с 60 кг не съм ги вкарал, но днес, за какво ще си говорим, дами и господа, пичови и пички, ще си говорим за това как аз започнах да тренирам, по-скоро защо започнах да тренирам. Смятам, че това би било интересно и смятам, че доста хора биха могли да релейтнат с, може би, причината защо аз започнах да тренирам. Също така може да прочетете и малко повече за мен в интервюто ми в bodybuilding.com, което може би от 2013 или 2014 година ще ви изложа, но е долу в описанието и винаги ми седи там. Тези от вас, които разбират английски, ще разберат това ново за мен. Накратко, как започнах аз да тренирам, или по-скоро да започна с това, кога започнах да тренирам. Започнах да тренирам на 15 години, мисля, че 9-ти клас, точно така. 9-ти клас с един мой приятел, често казвам с този мой, един мой приятел, все още сме приятели, все още поддържаме много добра връзка. Но с този мой приятел двамата просто решихме да тренираме. Отидохме в една зала в моят роден град Стара Загора, ми ще се казваше Резист, не също не ще се казваше Резист, ами тя се казва Резист, така да по-скоро казваше, защото тази зала вече не съществува, за съжаление, но като цяло там започнах да тренирам и отначало, честно казвам, не знаех абсолютно нищо, но понеже съм завършил езикова гимназия и понеже аз когато правя нещо и наистина искам да направя нещо, искам да постигна нещо най-вече, аз започвам да се роя много в интернет и да изучавам как се прави това нещо по възможно най-добрия и най-оптималния начин, за да може времето, което аз прекарвам в залата, да не отива на вятъра. Защото, нека бъдем реалисти, предполагам, всеки, който е започнал от начало, се е допитвал до здравеняците в залата, но много често здравеняците в залата са на стероиди. И често казвам, това се случи и с мен, смисъл инструктора в залата, той е създател по културизъм, но аз тогава въобще не знаех, че нали, той взима химия, мислех, че е натурален и мислех, че е здрав, просто защото е натурален, просто защото има знания за това как точно да тренира. И той направи една програма, един бро сплит, понеделник гърди, сряда крака и рамене, петък, мисля, че беше гръб. В тази програма нямаше почти никакви многоставни упражнения, повечето упражнения, които аз правих, бяха, как да кажа, някакви, извинявам се, току-що се наядох, бяха някакви fluff and pump упражнения, повече имаше машини, имаше може би повече серии за бицепси, трицепси и като цяло малките групи, отколкото за големите групи. Като цяло този човек нито ме научи как да правя основните движения, в смисъл мъртва тяга, клек, лежанка, набирания, военна преса, нито ми обясни, че е важно да се вдигат тежестите, нито ми обясни, че е важно да потърся някакъв метод на прогресия, или по-скоро той да ми обясни някакъв метод за прогресия. Също така хранителен режим, често казвам, те бяха някакви темплейтски хранителни режими, които често казвам аз не спазвах, в смисъл аз тогава просто ядох това, което имаше в нас и просто ядях повече.
И в един момент, смисъл, може би минало около година и аз някакъв такъв имах очаквания, вече съм една идея по-здрав, ама това не се беше случило. И това беше момента, в който аз наистина започнах да се интересувам в Google, главно в Google и оттам в YouTube. Започнах да гледам видеа от различни фитнес ютубъри, както съм споменавал. По това време, може би, единственият фитнес ютубър беше Scooby1961 и пак казвам, този човек наистина трябва да съм му изключително благодарен, защото този човек научих едното от най-главните неща, а именно как да си броя калориите. И момента, в който започнах да си броя калориите и като цяло, нали, макронутриентите, белтъчини, мазнини, въглехидрати и, нали, да приемам достатъчно калории, колкото ми е нужно, честно казано, тогава започнах да виждам някакъв прогрес. След това си казах, окей, оправих храната, сега е време да оправя тренировките. И започнах да отново да се ровя в доста статии. Честно казвам, по това време беше доста нашумял бро сайенс тип тренировките. Все имаше наистина доста бро сайенс и всеки казваше различни неща, но може би човекът, от който аз се по-скоро проумях, че трябва да прогресирам на основните базови движения, военна преса, кеглежанка, мъртва тяга, бла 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 и така нататък, и като цяло да има някаква форма на прогресия, беше Мат Огъс, защото може би неговата физика се различаваше коренно от физиката на другите, защото той беше развит навсякъде. Спомням, че тогава се подготвяше за първото състезание. И окей, видях го, че той си бори макрота, но също така видях, че той е доста силен на основните движения. Като цяло той по това време тренираше по начин подобен на този му е в момента. А той в момента дори тренира така, просто вкарва освен основните упражнения, доста други суплементарни упражнения. Просто защото той иска да има повече обем и като цяло така окей. Но просто забелязах, че той се стреми да прогресира на основните движения. И оттам нататък започнах да чета много в T-Nation, защото в T-Nation може би ми се стори, че там има доста common sense статии, доста полезна информация. Също така тогава имах и дневник в BBTeam, който все още съществува и най-вероятно, ако напишете името ми на български в Google, много е вероятно да ви излезе профилът ми в BBTeam. И ще може да прочетете как аз съм тренирал през периода, може би 2013 до 2016, нещо такова. Имал съм период, естествено, когато не съм го пълно, но като цяло ще може да видите аз как съм тренирал преди. От тази нататък постепенно започнах все повече и повече. Разбирам, че не са най-важното нещо е дали прогресираш, дали правиш повече обем или дали вдигаш по-голяма тежест с по-висок интензитет. В смисъл, по-висок интензитет, в случая по-висока тежест за същия обем, който да речем си вдигал преди. От там нататък горе-долу започнах да промявам какви са основните форми на прогресия и до ден днешен продължавам да тренирам така и не спирам да имам прогрес. От година на година. Да, той е някакъв минимален прогрес, но минимален прогрес е много по-добре от това да нямаме въобще какъвто и да е прогрес. От там нататък вече, често казвам, последните години доста работих върху това да си полишна и да си перфекционизирам, ако мога така да кажа, техниката на основните движения. Както виждате, техниката на основните лифтове ми е доста добра. В момента мъртвата тяга, честно казвам, много ме кефи как я изпълнявам. Направо ми доставя удоволствие да се гледам как дигам. Няма нито кривене на кръстове, нито на upper back, нищо. Пускаме бавно. И като цяло доста добре ми се отразява, особено като се ми прича е beltless. Та да, в смисъл, така промях един вид как трябва да се тренира и как трябва да се храни човек. Може би Матолга с Куби и Алберто Нюнес и 3DMJ, като цяло тия хора са били хората, които са имали най-голямо влияние върху моите виждания за натуралните тренировки, както и някои други хора,
Алан Трол, например, този човек има много полезни видеа за формата на, на изпълнение, за изпълненията на основните лифтове. Но да, като цяло, много голяма част от информацията, да не кажа почти всичката, съм е научил от други ютубъри. И в момента, и не само в момента, но като цяло обичам да чета литература относно тази тема или някакви аудиокниги. В смисъл, като цяло обичам да дообогатявам знанията си. Защото по този начин, често казвам, много се кефи, като видя в някоя книга нещо, до което аз съм стигал сам като извод или съм го слушал примерно от някой друг ютубър и го видя в книга, която да речем мега много продажби и е доказана книга и е книга от някой ренаунд коуч. В смисъл, наистина, просто един вид се затвърждават моите виждания за тренировките от човек, който първо има много голям авторитет. Свършва видеото, пичове пички, моля ви, отново абонирайте се за канала ми, също така ме последвайте в Instagram. Много скоро ще почна да шервам пак части от личния ми живот и ще може да опознаете мен повече като човек и като персона. Така че има защо ме последвате. И отново, маняци, аз съм out. Girls for the girls. Ха-ха-ха. Аре, маняци. Чао.